Става хора. Аз съм Алексей. Аз съм Монета Параграф 4. И Днес ще правим клип с брутално излагане. Смел? О, не. О, клипа се обърка, Топ, топ, топ. Това беше едно от всичките ми излагания. И те са много. Затова вижте едно от тях. Вие сигурно си помислили, че наистина клипа се е провалил. Да, това беше... Но... Не, изложихме се. Край. Второто наше излагане. Второто. Сега трето. Вижте трето. Това съм аз, когато видя слънце. И почвам да кихам. Това бях аз и той също, когато не ми слънце. Те не се кихам. Мен ми съм. Именно така. Добре, Стоп, край на клипа. Край. Това е новият клип на моето каското на БМВ-то. Какво беше това, където ги казах и аз? Чао. Не! Чао! Добре, хора. Кой обича да се излага? Виждам тази камера. Добре. Този клип, който обича да се излага, вече да... Напишете в коментарите. Пишете в коментарите на нас някакво излагане. И ние ще го снимем на клипове. Гледайте на клиповете на Ето нещо по-късно. Да Minecraft нещо си. The Minecraft Gamer BG, запомни го. The Minecraft Gamer BG. Я ми го кажи, как се каза? The Minecraft Gamer BG. Браво. Нали така? Да. Но скоро ще се прекръстя на Хикс, Търнър Хикс. И ще викам Коста хора, аз съм Търнър. И да. И Търнър. Да.